И коста хора, аз съм Рикс БГ. И както виждате днеска, пак ще играме CSGO. И нека започваме. Аз съм Рикс БГ Прото. Така го кажа. Де. Тадам, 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 тадам. Тадам, тадам, тадам. Днеска ще има само про моменти. Видите колко голямо про съм в кавички. Бум, бич! Ай, мри бе, Въшко! Мухлясал. Найди? И хора, днеска качих един клип на CSGO. И... бил съм мухетът, браво на мене. И да, днеска качих един клип на CSGO. Много дълъг беше станал и както знаете снимам с фрапса и толкова 5-6 гигабайта беше станал. И то докато се качеше минаха 2-3 часа. И... какво да се правим? Майко! През кашона ще го бя. Бум, бич! Бум, бич! Айде. Ботляк. 1 на 2, ма това не е честно! Ма не е честно и така да ме излизаш! Аз съм про. Майко на 9 XP. Аз съм про. Да му вземем оръжието така. Маршляка му с маршляк. И така както виждате, играта е бая реалистична. Още един такова ще изигра и ще приключвам с клипчета, защото ще стане някъде около 1 гигабайт, ще се качва горе-долу колкото. Не, да повече ще се качваш, не 2-3 часа оня клип, около 5-6 часа се качваш клипа. Не, 4-5 часа се е качвал. Защото е около 5-6 гигабайта клип. 19 минути. А пък това ще стане някъде около 809 мегабайта. Горе-долу 1 гигабайт някъде. Зависи на каква игра си. Айка му къде са скритос. Абе, само аз да имах един снайпер и тук ти бяхете издолу и... един куршум издолу. Бързо, мрю. Куче, кело. Къде си лайно? Лайношинка. Къде си лайнинце? Най-като за кобяга. Бум, бич. Аз даже не съм усетил, че съм бил хита. Гледам да не идва отгоре, защото... Чко ми е лърко. Скоро же този. Пак става. Качи 67 са. Да без. Охо, 3 на 3 сме точно. Сега те е малко по-честничко. Обаче аз нали съм про. Ще и разкатая. Така, 2 на 3. Все още и сега ще стане 3 на 1. И не мисля, че ще ги бия. Защото аз съм, нали знаете колко про съм. Колко про съм обаче. Не знам дали ще ги бия, защото съм голям про. Къде е това кученце? Кученце! Бам! През това го убих този. Един ми остана. Един маршляк. Те аз се оглеждам, защото те насякъде са мъгщи. Но... ти даже не я випи. Ма пак става. Аз ще имам набит да залагам бомба, ти сигурно са там.
Демек той сигурно е там. Една минута клипче снимам. Вече. Май, ще отгоре, нали, показва времето ни в CS, не знам. Дали ето още не. А не, ето това тече времето. Повече, значи. 3-4 минутки. Аз знам една техника, е тук долу ще разкрия аз. Е, тук е така. Къде е кучето е? Това е флашбанг. О, ей го е! Простайл, БГ. И с простайл го убих. И хора, това ще бъде от този клип. Исках само уж по моменти да направим. И да, абонирайте се, харесайте клипа и чао-чао.